Здравейте! Падналият сняг днес сякаш затрупа много политически проблеми, сред които избухналият и бързо потушан от правителството въпрос за това, има ли опасност от водна криза у нас. Поставените от министъра на екологията въпроси провокираха обаче опозицията, която сезира главния прокурор и настоя премиерът да поеме отговорност за изнесените факти. Днес в предаването ще търсим отговори на тези въпроси с позиция на местната власт и експерти. Ето кои са гостите днес. Здравни и икономически мерки в общините. Как кметовете се борят с кризата? Гост в студиото Хасан Азис. И още. Застрашени ли сме от воден режим? И какви са решенията на проблемите в сектора? Коментар на Добромир Симидчиев. Кметът на Кърджали Хасан Азис вече в студиото. Здравейте и добре дошъл при нас. Здравейте, добър вечер. Ще има ли водна криза в Кърджали? Ще я усетят ли хората, които са регистрирани като земеделски стопани? Да кажем, че в Кърджалийска област има най-много регистрирани земеделски стопани, около 15 000. Да, по отношение на водната криза, тук може би е много важно да споменем, че Движението за права и свободи прокламира една от своите цели като политики в управлението. Това е чиста вода, чиста храна, чиста енергия и чиста околна среда. Това са цели, които станаха и цели на Европейската комисия. В това отношение все пак трябва да кажем, че нашата страна не се намира не може да каже, че има добри резултати. От 117 населени места в община Кърджали, все още в 21 век, за съжаление, 8 населени места са без вода. Добрата новина за Кърджали е, че в момента започна вече големия ремонт на довеждащия водопровод от язовир Боровица. Така че Кърджали, Момчилград, които също се водоснабдяват от язовир Боровица, няма да имат проблеми. И се надявам през следващите години и като нашата страна да постигне успех по отношение на политиката за чистата вода. Този водопровод обаче го чакате от 2014 година, господин Азис. Аз си спомням, защото сме правили не един и два предизборни дебата с ваше участие в Кърджали. Обаче екоминистърът казва следното, когато говори за проблемите във водния сектор. Той критикува местната власт заради това, че не поема инициативата и не дофинансира проектите, а очаква само от Министерството да финансира едни такива големи проекти. Как отговаряте вие? В каква част вие финансирате този ремонт, например, за водопровода, за който казвате? Знаете ли, отговорът ми е много прост и категоричен. Местната власт не само в Кърджали, но и в цялата страна и независимо от политическите окраски на кметовете, съм сигурен, че всеки един от кметовете, голяма част от бюджетите, които имат, се отнасят единствено и само за решаването на водните проблеми. Мога да ви дам няколко примера. В Кърджали има няколко населени места, с които ние сме финансирали с милиони левове проекти, които общината задели от местните си приходи, забележете, след което ние прехвърляме тези активи на ВИК дружеството. Тоест 2 милиона лева, примерно, ако струва един водопровод на една група, Повет Панчево в Кърджали, и ние сме прехвърлили този актив на ВИК, който пък започва да събира такси. Ние не събираме нито един лев от таксите, които правиме като инвестиция на местната власт, а от друга страна пък ги прехвърляме на държавата. В това отношение, мисля, че и министъра на околна среда и водите, и министерството, това е един много стар проблем и дебата, което се води, ние не сме се отказали от решаването на проблемите. Ще ви дам още един пример. Вие говорите като заместник-председател на Сдружението на общините и от името на кметове на други населени места. Ще ви дам още един пример. В момента ние сме изхарчили повече от 5-600 хиляди лева, за да изготвиме проекти, технически проекти, готови повече от 7-8 години, които са за водопровод, канализация и пречиствателна станция. И в момента те ми судят по рафтовете и чакат момента, в който държавата, правителството ще се сетят малките населени места, където живеят повече от 30% от населението на страната и повече от 12% от населените места са без вода и канализация. Всъщност за канализация да не говорим. Без вода. В това отношение мисля, че местната власт, не местната власт,
А държавата в лицето на правителството е длъжница на кметовете на местната власт. За това ли ДПС поиска обяснение от министър-председателя за казаното от изнесеното от екоминистъра в петък в парламента? За това ли вие поискахте да се поема отговорност с оставка на екоминистъра или оставка на цялото правителство? Не е ли много крайно това заради един проблем, който е възможно да бъде решен? Толкова ли е голям водния проблем? По отношение на водния проблем, мисля, че страната ни има не много добра репутация, не много добър пример, по отношение на Перник, примерно. И нашата оценка е по отношение на това, че правителството няма как да допусне криза с водоснабдяването, на, особено на големите градове, при положение, че има такава инфраструктура. По-скоро това е и знак към правителството за всички онези населени места, в които все още няма вода. Ние, когато отиваме в малките населени места, 21 век, ние нямаме доводи, в които да кажем, че правителството, държавата, общината няма пари за вода. В края на работния ден в петък се разбра, че водна криза няма. Премиера и екоминистъра седнаха заедно на една маса и това беше тяхното послание. Въпреки това, вие продължавате ли с това политическо искане за обяснение на казаното от екоминистъра и исканите оставки? Категорично и като политическа партия, и като опозиционна партия, обществото ни трябва да бъде не само да бъде обяснено, ние трябва да направим така, че обществото да получи онази сигурна информация, в която няма да се допусне криза с водата в дадената община. Преди по-малко от месец беше оповестен новия законопроект за ВИК. Той беше качен на страницата на МРРБ за Регионалното министерство за обществено обсъждане и в него се предлага ВИК дружествата в отделните градове да се укрупнят, така че те да могат по-лесно да се управляват. Сдружението на общините беше категорично против това. Какъв е вашия аргумент? Защо не е ли по-лесно едни много по-големи дружества да се менажират? За съжаление, практиката показва, че тази система не работи. Ще дам още един пример, пак с Кърджали. В момента ние сме като управление заедно с областната управа и общините сме в едно дружество, в което държавата като такава, имайки по-голямата част от процентите в дружествата, не дава възможност за разпределение на инвестициите, които такива, каквито искат кметовете. Тоест, ние нямаме възможността да кажем, че за нас приоритет е водоснабдяването на еди кое си населено място, на еди кой си квартал или улица. Нещо, което се диктува от страна на държавата в лицето на областния управител. Конфликт ли сте в държавата? С държавата по отношение на ВИК сектора? Да, вижте, при положение, че все още хората нямат вода в малките населени места. Тогава, когато ние не можем да говорим за канализация изобщо, няма как ние да бъдем доволни по отношение на тази политика. Още повече, че ние в момента все още се бориме в няколко населени места с пестицидите, които се намират в няколкото населени места. Преди няколко дена се чухме с министра на околната среда и водите и имаме най-накрая имаме уверението, че и този въпрос, освен за водите, ние ще направим всичко възможно. Пестицидите, които се намират стотици тонове в много от населени места в страната, най-накрая ще бъде решен и този въпрос. Да преминем към много болезнения въпрос за заразата COVID-19. В Кърджали и областта се отчитат по-малко регистрирани случаи в последните дни. Това вероятно е така, независимо, че знаем, че в понеделник случаите са по-малко заради начина на оповестяването им. Но сега около Нова година много хора, които работят в Турция, ще се завърнат. Много семейства ще се съберат. Притеснявате ли се, че отново случаите могат да тръгнат нагоре и какви мерки сте взели? Знаете ли, преди да пристъпим към тази тема, бих искал да изпълня един свой човешки и колегиален дълг и да поднеса съболезнованията на ръководството на управителния съвет, ако ми позволите, и на жителите на община Баните, област Смолян, за кончината на кмета Милен Белчев, който днес загуби битката с COVID.
втори мандат, един от добрите, уважавани, обичани кметове, с които по същия начин съм имал много срещи. Мисля, че загубихме един от добрите кметове на България. Затова моите съболезнования. По отношение на COVID-кризата, бих искал да кажа няколко думи за темите, които са в бюджета на държавата за 2021 година. Знаете ли, управителният съвет по отношение на COVID-кризата направи няколко неща. Още в началото, през пролета, проведохме няколко срещи с всички парламентарни групи в Народното събрание. Говорите Сдружението на общините, да, нали? Да, говоря за управителния съвет на Сдружението на общините, където ние посочихме онези теми, по които поискахме подкрепата от парламентарните групи. И постигнахме няколко много важни неща. На първо място, управителният съвет постигна в бюджета на страната за 2021 година да има нова делегирана дейност, асистентска подкрепа с 80 милиона лева за хората, които са изключени от закона за личната помощ и национални програми. Това са възрастни хора и хора и лица с увреждане. На второ място, допълнително средства за общини, за най-малките общини, които са с профил туризъм и които имат приходи по-малко от 5% от данък недвижим имоти и по-малко от 15% от туристическия данък. И не на последно място предложихме на правителството да се създаде един специален фонд. Фонд общински пътища, които да бъдат ръководени от Министерството на регионалното развитие с 300 милиона лева. За съжаление, те не са отразени в новия бюджет. Какви са нашите опасения за COVID-кризата в общините? Отчита се в община Кърджали, това е добрата новина, че към настоящия момент ние имаме с 8 души намаление на болните, които са от последните 2 дни. От 132 души, които са диагностицирани, 13 души са в болницата и аз се надявам през следващите дни числото да падне. Хората, които отидат от Турция и от Европа, се оказва, че те са много дисциплинирани. В това отношение потока от хора, които влизат и излизат от Кърджали и посока от Турция и Европа не е намалял, но независимо от това, както виждате, ние се намираме към настоящ момент в много добро състояние. Ще следите ли да не се събират повече от 15 души на едно място, каквато е заповедта на здравния министър по отношение на мерките, които се налагат заради кризата? Всички мерки, които са посочени от министъра, те ще бъдат спазени. Нещо повече, общините налагат допълнително мерки от една страна. От друга страна, ние подпомагаме здравната система. Нещо, което е за отбелязване. От 123 общински болници, 73 са общинските болници, които подпомагат 198-те държавни болници в страната. Което повдига един много важен въпрос. Това е, че през годините всички кметове, независимо от коя политическа партия, всички сме били за това да запазиме нашите си болници и в най-малките населени места. Сега кризата показа, че кметовете сме имали право. И мисля, независимо от дълговете, независимо които от дълговете, имат тези болници. Независимо... Защото голяма част от тях имат дългове, които се покриват с общинските бюджети, да, в крайна сметка. Да, но в момента говорим тези дългове. Нали знаете, тези дългове няма как да бъдат отчетени или сравнявани с човешките животи. Така. В този смисъл аз искам да благодаря на всички кметове, мои колеги, които с цената на всичко, с цената на финансиране от местните приходи, успяхме и успяваме да запазиме общинските болници. И сега, ако само си представете, тези 73 болници от 123-те, ако ги нямаше и ако те не поемат първата вълна от болни, които се явяват в малките населени места. И нещо по-важно,
в малките населени места, тези общински болници, нали разбирате, че поемат хората, които са от по-бедните послойки. Те поемат хората, които нямат, понякога нямат здравни осигуровки. Това е нещо, което е добре. И не на последно място, аз мисля, че в условията на криза трябва да си кажем и като кметове, и като общество, ние трябва да бъдем в подкрепа на хората на изкуството, на културата. Защото по време на криза ние се нуждаем от тяхната подкрепа. По време на криза ние се нуждаем от духовната закрила, от духовната подкрепа. И мисля, че в това отношение ние оставаме длъжници на хората на изкуството. Сега, господин Азис, в криза ДПС ще прави избор на свой лидер. Онлайн конференция, национална конференция, вие ще провеждате. Имате един кандидат за лидер. Ще бъде ли избран той? Категорично. В това отношение бих казал, няколко неща трябва да се отбележат. В най-новата история, най-новата политическа история на България и на Европа, ние правиме онлайн конференции. Показахме, че сме модерна, показахме, че сме, че владееме технологиите, показахме, че независимо от кризата, ние успяваме да не прекъсваме връзката с нашите избиратели. Още повече, че единственият кандидат и към този момент, и така ще бъде и до конференцията, в лицето на нашия председател Мустафа Карадайъ, той ще бъде избран и за резултатите, които постигнахме, и за политиката, която води Движението за права и свободи през последните години. Тази кандидатура и тази категоричност, че ще бъде избран господин Карадайъ, означава ли, че вашата политика, която се отнася към предстоящите избори парламентарни, ще бъде същата, идентична с досегашната? Например, в Кърджали той ще бъде водач на листа, вие ще бъдете втори, вие ще се откажете и ще продължите да ръководите града. Така ли изглежда визията ви за близкото бъдеще? Знаете ли, едно от нещата, които може да се каже за една политическа партия, и това е огромен плюс за всяка една политическа партия, е тя да бъде предвидима. Да се знае в един следващ момент, че винаги тази политическа партия ще постъпи по предвидим начин, по отговорен начин и по начин, който няма да ни изненада в отрицателна смисъл на тази дума. В този смисъл Движението за права и свободи се знае, че ще постъпи отговорно и че ще постъпи единствено само в интерес на България. В тази предвидимост Цвета Караянчева ли е вашия най-сериозен политически противник в Кърджали? Аз бих казал нещо друго. Нашият политически противник, ако можем да го определим като политически, е борбата с бедността. Това е борбата ни с и възможностите и постигането ни на по-голям просперитет за хората. Добре, благодаря ви. Така завършваме. Благодаря ви за участието. Хасан Азис, кмет на Кърджали и заместник-председател на ДПС в студиото на Още от деня. Продължаваме след кратко прекъсване. За проблемите на ВиК сектора разговор с експерта Добромир Симидчиев. Оставаме на тема вода. Изграждане и ремонт на ВиК мрежата, който е големия въпрос. Ще има или няма да има, господин Симидчиев, водна криза? Може да има, може да няма. Надяваме се да няма. Зависи до голяма степен от зимата и пролетта. Този сняг сега, който пада, и бъдещите дъждове ще променят нещата. Надявам се в положителна посока. Но действително, аз си направих извода, влязах в сайта на Министерството на околната среда и водите, абсолютно достъпна информация, и направих извадих една графика за наличните обеми на няколко язовира към края на октомври. Просто най-актуалните дати са към края на октомври тази година и съм ги върнал 10 на 15 години назад. Виждат се големи флуктуации, нали, да кажем, че ситуацията не е безпрецедентна. Виждат се големи флуктуации, но наистина се вижда, ето това са данни на 5-6 язовира, изборил съм ги тук, Искър, Бели Искър, Камчия, Тича, Студена между другото също, и се вижда, че ето от този момент насам полека има едно засушаване 17, 18, 19 година, и то не обхваща само един язовир, а като цяло
Задръжте още малко, за да видят и нашите зрители. Като цяло се вижда един спад, но ако видим примерно язовир Камчия, че 2007 година той също е бил доста ниско към края на октомври. Язовир Камчия, който захранва Бургас и за който екоминистъра каза, че е възможно да предизвика безводието в региона. Така е. Язовир Камчия се използва от две области, от две ВИК дружества, Варна и Бургас. Строен е по принцип за Варна, но в момента по-голямата консумация отива за град Бургас. Да кажем на нашите зрители, че вие доста добре познавате проблема, защото бяхте заместник министър на регионалното развитие и много добре познавате всеки един язовир и тази мрежа. Да. Не в детайлите, разбира се, в които хората, които работят по тях, ги познават, но общо взето имам представа. Така че, ако този въпрос с липсата на дъжд продължи, може проблема да се задълбочи. Мисля обаче, че все пак да не се всява паника, има резервни варианти. В момента Варна продължава да получава вода от язовир Камчия. Ако положението стане критично, има алтернативни варианти. Да взима още по-малко вода, макар че те вече са ограничени. Има карстови извори покрай Девни, от които може да взима. Като изключително крайен вариант може да подава вода от язовир Цонево, макар това че... Това означава ли, че града може да бъде подпомогнат на принципа, при който Перник беше подпомогнат от София? Тоест, отклони се вода от друг град, от друг регион, който да подпомогне друг голям град. Ако трябва в едно изречение да го обобщим, може да бъде подпомогнат града през разпределяне на водни количества, които в момента вървят по един начин, те да бъдат по някакъв начин променени. Нали, да се вземе от едно място и да се преразпредели към друго. Добре, господин Симидчиев. Беше създаден в началото на годината един много голям ВИК холдинг. 1 млрд лева е бюджета на този холдинг и разполага с тези средства, за да може да регулира водната криза и въобще разпределението на водните ресурси. Какво се случва с този ВИК холдинг? Започна ли да работи? ВИК холдинга набира скорост. Имайте предвид, че това ще е, и надявам се да е така, ще е сериозна структура. По устройствен правилник там ще има няколко десетки, 60-70 човека персонал. Ама ние говорихме с вас за този холдинг в началото на годината, си спомням. Сега е почти края на годината. Защо за цялото това време той не заработи в степента, в която очаквахме да реши водните проблеми? Защото, значи да ви кажа, холдинга заработва и вероятно може да се каже вече заработи, но, как да кажем, решението на тези проблеми отнема десетилетия. Не става дума за година, не става дума за две и за три. И тук, ако ми позволите, бих искал да направя един коментар, който винаги, когато имам възможност, държа да го кажа. Ние се фокусираме, когато става дума за ВИК сектор, се фокусираме главно върху голямата инфраструктура и върху намирането на средства за финансиране. ВИК бизнеса обаче, ВИК услугите, представляват един експлоатационен бизнес, който ежедневно десетки хора взимат някакви решения, много по-малки от тези, които решаваме в момента и които обсъждаме. Но те са не по-малко важни. Тоест, когато говорим за ВИК, от една страна трябва да се намерят средства за големи инфраструктурни проекти, но ефективността на експлоатацията, на ежедневната дейност на тези ВИК-та е не по-малко важна. Ние обикновено я пропускаме нея. Тя не е никога във фокуса на политиците. И разбира се, сектора страда от това. Аз съм бил от страната на политиците, макар че не съм бил политическа фигура, и съм усещал тази, как да кажа, липса на подкрепа в тази среда, в която функционира ВИК сектора. Нека да разгледаме... И холдинга там може да помогне, но това се изисква много дълго време. Нека да разгледаме един конкретен случай, едно конкретно политическо решение. Сега Министерството на регионалното развитие предлага един нов законопроект за ВИК. Чухме господин Азис. Той казва, ние не сме съгласни ВИК дружествата, както се предлага в този закон, да бъдат обединени в големи структури, защото ние искаме по друг начин да решаваме местните проблеми. Е, в този конфликт, къде е решението? Решението е някъде по средата и аз мисля, че законът дава отговор на подобно нещо. Аз първо не съм на мнението на господин Азис. Първо не съм в неговите обувки, така да се каже, но моето мнение е по-различно. Предоставянето на тези услуги изисква технически капацитет. Изисква знания, изисква ноу-хау. Това ми беше коментара преди малко. Изисква
професионализъм, който едно дружество общинско, в общия случай, има и доста добри между другото общински, в общия случай, което има персонал 10-15 човека, те едва завързват двата края. Имат, нали, представете си как едно дружество, което има 15 човека, персонал ще предоставя високо професионална услуга на каквито и да било населени места. Това е абсурдно. Идеята на закона на укрупняването, закона съдържа, разбира се, много други клаузи, но идеята на укрупняването е да създаде технически капацитет, за да може тази услуга да се предоставя професионално. Не, че големите оператори винаги се представят най-професионално и не, че няма и добри ВИК оператори общински. Нали, нещата не трябва да се абсолютизират. Но като цялостно генерално правило, колкото е по-голямо едно ВИК дружество, толкова по-има възможност да натрупа капацитет и да може да предоставя една услуга както трябва. Ние говорим днешно... Много дружествата обаче и по-малките имат дългове. Кой ще покрие тези дългове? Как в крайна сметка ще се случи това преструктуриране? Ето господин Азис казва, ние отделяме по 600 хиляди, за да решиме конкретни проблеми. Кой ще отделя тези пари? Холдинга ли сега трябва да отдели тези средства? Не. Механизма, който предвижда закона за ВИК и който е предвиден и в сегашния закон, аз тук само ще ми позволите една скоба, този закон за ВИК обединява в себе си множество клаузи, които бяха разхвърлени в различни закони и сега ги обединява в една, но имайте предвид, че там няма нещо революционно ново. Тоест, по-скоро, ако има някакво недоволство, защото закон е само повод, но не е истинска причина. Има механизми, които са разписани. Тези дългове ще отидат в дружеството, което ще поеме предоставянето на услугата. Те няма да се, няма да изчезнат във въздуха. Имайте предвид, че дълговете в момента са общо взето към над 130 милиона. Се дължат от частни потребители и нечастни. Добре, и към има ли основание при тези големи дългове, при тази нереформирана система и при опасността от водна криза, от увеличение цената на водата? Това е много интересно, което казвате за цената на водата. И тук има две причини за това нещо. Първо, увеличение на цената на водата за големи територии ВИК не само, че няма да има, а доколкото разбрах регулатора тези дни е качил за обществено обсъждане информация за намаление на цените на водата преди на някои дружества. Преди малко и аз видях тази публикация, че може да се очаква намаление. Намаление в някои дружества, които не са се изпълнили някои от показателите за качество. Регулаторът има този механизъм. Да ви кажа проблема с увеличението какъв е. Когато има... Накратко, че трябва да приключвам. Увеличение може да има локално в някои малки дружества, които се вливат в големи. Но това е така, защото тези малки дружества понякога нарочно и изкуствено са издържали цената на водата ниска, за да я използват като политически инструмент. И сега обаче този проблем не може вечно да тлее. Това е проблем, който трябва да бъде решен. Да, ще има локално увеличение на цената на водата, но то няма да е повсеместно и няма да е толкова драматично. Добре, благодаря ви за този анализ. Разговорът трябва да бъде продължен, защото проблемите очевидно са много дълбоки. Благодаря ви за гостуването в нашето предаване. Така завършваме. Следва последният печели с Орлин Горанов. От нашия екип благодарим ви за доверието и тази вечер. We'll be right back.